Хаотичните пръскания срещу нодуларен дерматит са довели до масово измиране на пчелни колонии в Южна България. Това съобщиха от Съюза на българските пчелари. От браншовата организация казаха още, че добивът на мед през тази година вероятно ще е наполовина на миналогодишния. Основните причини за това са климатичните аномалии, които започнаха още от началото на годината, поясни Михаил Михайлов. Ниските добиви на пчелен мед се дължат от това, че пчелите за един дълъг период гладуваха. Освен това, влошеното време също не им позволяваше те да излизат на паша, както и това, че акациевата паша, например, беше напълно неусвоена. Пчелите взеха мед традиционно от рапицата, малко сега от липата,